За поредна година Шумен ще бъде домакин на държавното първенство по кикбокс в стил лоу кик. Турнира ще се проведе от 10 до 12 март в зала Арена Шумен. До момента заявки за участие в надпреварата са подали 340 бойци от 48 клуба в страната. Спортният клуб Шуменска крепост ще се представи с 22 състезатели. Шампионата започва с квалификационни срещи на 10 март, петък, от 17 часа. Състезателната програма продължава в събота от 10 часа, а официалното откриване на първенството е в 12 часа. В неделя, 12 март, срещите отново ще започнат в 10 часа. Турнирът по кикбокс в Шумен е квалификация за попълване на националните отбори за Европейското първенство за юноши и девойки в Турция и Световното първенство за мъже и жени в Португалия.